Leading the way halfway through the race, Tobias Hammer from Germany. Tobias Hammer от Германия държи водачеството след преполовяването на дистанцията. The win here goes to Germany. Tobias Hammer finishes first. Tobias Hammer от Германия взема първото място. Той и останалите лодки до пета позиция отиват директно на полуфиналите. Виждаме, че скоро всъщност ще видим и пълния списък с състезатели, които завършиха, тъй като и последната лодка мина през финиша. Това беше трети от общо пет пресявки. Тобиас Хамер от Германия с най-добро време. Втора позиция за Съединените щати. Йонас Екер от САЩ е втори и също отива на финал. Стивен Анери от Франция също продължава към полуфиналите. Канадец Джейсън Бъркхолдер е четвърти, петицата допълва Владислав Волошкин. So Germany, USA, France, Canada and Ukraine are going to the semifinals.